Българският Хелсински комитет изпрати писмо до вътрешния министър Цветан Цветанов и до главния прокурор Борис Велчев. В него неправителствената организация иска да изясни дали полицията е била уведомена предварително за присъствието на неонацисти на спирката на гара Искър вчера сутринта. Също така Хелсинският комитет настоява срещу задържаните да бъдат повдигнати обвинения, като се вземат предвид дискриминационните мотиви, с които престъплението е извършено. Полицията е такава, каквато е обществото. Тя така търси да реагира на нагласите на обществото. В всички случаи, това, че не се разследват расистските, дискриминационните мотиви, е един дефицит на българското наказателно правораздаване, което трябва да се поправи. Хелзинският комитет е готов да защитава правата на битите момчета в Страсбург, ако решението на българския съд не е справедливо. Според комитета, България е прекалено толерантна към расовата дискриминация. Щом е извършено престъплението, трябва да се преследва и трябва да се накаже, независимо от какъв характер е. А този вид престъпления са едни от най-опасните престъпления. От правозащитната организация са категорични, че вчерашното нападение трябва да се квалифицира и като опит за убийство.